Кога отворих вратата, полиция. И какво и що, нищо не знам. Изведоха двете момчета, Митко и Любо и така. Те са много добри деца, даже Митко си гледа и малкото брат си, нали, като такова, майкин ги е нощна смена. Майка ги е тук, работи в болницата горе при Антонио Георгиев, е санитарка и баща ги по-миналата година умре.